Добър вечер! Щастлива съм, че за първи път сме тук на Тасос, в къщата на София, в този прекрасен хотел. Аз съм председател на фондация Арт Идея и Духовна светлина и за 13-ти път организирам Арт Пленер. Групата, която представям тази година в хотела, е много приятна, много разнообразна, с хора на изкуствата, интелектуалци, художници, които са много, много различни, много красиви творби представят, които биха представили голям интерес на всички, които дойдат тук и се запознаят с тяхното творчество. Ще ви представя един по един художниците, като всеки ще си каже името, сядайки на този стол, а вие ще покажете тяхното изкуство. Искам да благодаря на целия ни творчески екип и на нашите домакини от хотела за прекрасното гостоприемство и сме с надеждата, че в бъдеще ние отново ще си сътрудничим и нашите творчески срещи ще продължат да се развиват все по-добре и по-добре. Аз съм Марина Вълчева, за трети път съм на този пленер, на пленер с Габи. Всеки следваше, все по-хубав и по-хубав. Най-голямото е предизвикателство, е, че се събираме различни хора, работим заедно, изненадваме един друг. Наистина сме супер различни и това е хубавото, освен че работим много добре се забавляваме, което вече всички го знаем. И ако мога така да кажа две-три думи само за това, което аз правя, за мен изкуството е път, не резултат. Резултат е за клиента, за потребителя, за художника. Това е. Аз съм Цветан Донковски. За пръв път участвам в този пленер, въпреки че не съм за пръв път на този остров. Имам възможност да преоткрия неща, които предварително съм само бил маркирал. Днес имах невероятната възможност да заснема едни детайли, които мене много ме вълнуват. Айде, така ще се изразя меко. Искам да кажа, че съм благодарен на тези млади хора с хотела, които са наши домакини, за интереса, който проявяват те към изкуството и въобще за тази инициатива, която ако намери бъдеще, ако намери някакъв път, това би било много добре за едно такова съвместяване между труда на художниците и хората, които посрещат туристи в този, как да го кажа, интересен, екзотичен от наша гледна точка край на Гърция. Сега това дали е край или начало, това е вече друг въпрос. Нещо по-умно не се сещам да кажа, затова редно може би да спра. Стоп! Стоп! Приятели, казвам се Илияна Минкова, с артистично име Ия Минков. Това е нашия 13-ти пленер, благодарение на нашия организатор Габриела Жекова. И за мен е удоволствие, че групата е много силна, за да живееме емоционално и да изразяваме нашите духовни търсения, пътища, чувства. Кой с каквото може и с каквито средства. Последните години се занимавам с глаголица, апокрифно християнство, символика и в моите картини давам част от себе си. Част от моето сърце. Това е. Благодаря ви много. Здравейте, казвам се Иван Янев. Искам да изкажа моята благодарност към Гави, че ме покани да стана част от този пленер, което е за мен едно много, много голямо удоволствие. Да бъда в компанията и да работя заедно с толкова приятни хора, които споделям техното мислене. И мисля, че и занапред, ако по този начин вървят нещата, може наистина да покажем доста, доста добри неща.
и се надявам все в тази насока, по този начин да работим. Благодаря. Здравейте, казвам се Клементина Манчева. За втори път съм на пленер с Габи. Предизвикателството на тези пленери е най-вече бързото действие, което се изисква от нас на място. Той е парела и без това предполага доста акуратност, но когато се рисува на пленер е в пъти засилено това. Много благодаря на Габи, на гостите и се радвам, че имам възможността да участвам на този пленер. Казвам се Георги Петров. За трети път съм, за разлика от Клементина, на пленера. Благодаря много и на домакините, и на организаторите. И дано това да продължи тази традиция. И в други държави. Гърция е една от най-вдъхновяващите страни за мен. Занимавам се с живопис. Къде си правил изложба? Няма значение. Това е. Здравейте, казвам се Костадин Георгиев с артистичен псевдоним Калки. За трети път участвам в пленерите на Art Idei Духовна светлина. И очевидно, че те начало с Габи се превръщат така в много интересно явление за хората, които вече участват в тях толкова години. Като се погледне само някои от темите на тези пленери, като сънищата, фантазия или реалност, или човек, природа, космос, може да се разбере, че действително хората, които участват в тях, са малко по-особени хора. Тоест хора, които се взират в по-невидими неща от тези за обикновените хора. Именно затова и реших да представя някои от съвсем любителските си картини, тъй като съм любител художник, които са на тема медитация, както тази картина. И естествено да се позабавляваме малко и с музиката тук. Здравейте, казвам се Иван Додов и съм много щастлив да бъда част от този прекрасен колектив на пленера ни на остров Тасос. Искам от сърце да благодаря на нашите домакини София и Глен за топлото гостоприемство и за прекрасната възможност, която ни е дадена тук, да твориме и да пресъздадеме тези красоти, които виждаме на остров Тасос. Искам също така да благодаря на Габи за това, че за пета година ми избира да бъда част от този прекрасен колектив и ми дава възможност да покажа най-хубавите неща от моето творчество. Работя в областта на акварела и винаги работата с водата, тази огромна енергия, ми е създавало най-голямото удоволствие в моя живот и това е, мога да кажа, че голямата ми любов. Благодаря ви. Добър вечер, казвам се Илян Стоянов и се занимавам с дърворезба и акварел. За пореден път съм на пленер с Габи Жекова, за което първо на нея искам да изкажа хиляди благодарности, защото тя е човек, който за първи път, когато ме взе на пленер, в мен се така възбуди желанието да рисувам. Иначе дърворезба се занимавам отдавна, 38 години може. Искам да благодаря и на собствениците на хотела, които са много мили хора, с невероятно отношение към изкуството. И да се надяваме, че тази среща няма да ни е последна с тях. Остров Тасос е невероятно място, прекрасно място. Гърция също е прекрасна и това се вижда в нещата, които правим тук. Благодаря на всички приятели, с които сме заедно на този пленер. Дано винаги да сме така усмихнати и ползотворен смисъл
да бълваме продукция. Здравейте, аз съм Илза и съм за пръв път на такъв пленер, на този пленер. Но имам чувството, че хората, с които сега се запознах и с които работя, познавам много отдавна. И се чувствам изключително добре в този кръг художници. Чувствам се вдъхновена и искам да кажа, че намирам особен вид чувствителност тук на този остров, тъй като работя с цветове и с цветя от природата. Тук намирам форми, миризми и цветове, които изключително по друг начин действат на сетивността ми и се чувствам вдъхновена да продължавам да работя в областта, в която се занимавам с бижутата, но също така много ми харесва и да рисувам и да правя опити в техниката на акварела. И много ме вдъхновяват колегите, с които днес работихме, и утре също, и други ден. И се чувствам прекрасно. Браво!